We are now going up and up. Качваме се нагоре. Нагоре. Банско се вижда отдалече. Не знам още колко е тук машина за сняг. 13 минути сме вече на лифта, гондолата. Огромен наклон беше, да. Това може би междинни станции ли са, или да слизаме вече, не знам. Какво е това? Може да има междинни станции. Отива нагоре, да. Да, защото логично е, който иска. Ето сега тук някакси ще се откачи и ще прехвърли. Ето тук вече излизаш от въжето. Ще стоим тук, Рива, няма да слизаш, ще не ти затисни опашката. Не, това е просто ако... Когато е сезона, тук някой иска да ски писти, да. Но ето виж как да движи това бавно. И как се качваш сега на въжето и тук почват. Виж как засилва. Е, това е въжето, там вече трябва да учим сега.